На времето имаше една така доминация създаването на Купата на Европейските шампиони. Тогава Реал Мадрид доминираше изцяло края на 50-те години и после. Оп! Внимание, дами и господа! Уважаеми приятели, вашите погледи надясно. Там очакваме огромния червен автобус, заедно с трофея на него. Ето го и този автобус! Ваши аплодисменти за... Ето ги го имате! Фабио Капело! Робер Пинес! Наживо всичко това се случва наживо пред вашите погледи, уважаеми приятели. Фабио Капело и Робер Пинес показват оригиналната купа на Шампионската лига. Велики играчи, велики шампиони! Още една шпащия аплодисменти! Фабио Капело, Робер Пинес! Ето го и българския Фабио Капело и Петро Пинес! Уефа Шампионска лига, това е оригиналната купа. Оле! Аплодисменти! Уважаеми приятели, незабравимо зрелище е това. Welcome, Mr. Capello. A few words for Bulgarian fans of the tournament of the trophy. It's fantastic trophy, it's fantastic. Different countries and you meet a lot of people. Thank you very much to stay here with us. Няма нужда да ви превеждам. Monsieur Pires, a few words from you. So yeah, I think it's very important for you because Mr. Capello and so for me. We bring the trophy for you. I know the championship is very important competition. So enjoy the trophy. You can take the picture. You can touch the trophy. So enjoy it. Thank you for the warm welcome. Thank you. Благодарим за топлото посрещане, Робер Пинес. Още една ваша поздравка за Фабио Капело и Робер Пинес. И оригиналната купа на УЕФА Шампионска лига. Най-вай! Нека да ни изпратим, уважаеми приятели. Огромна чест ни оказаха и Фабио Капело, и Робер Пинес да бъдат тук сред нас. Казваме оревуар на Робер Пинес. Ариелерчи, Фабио! Обаче купата остава при нас тези тегли. Хайде! Заповядайте! След малко, чакайте, стигнете, чакайте да... Приятели, нещо, което пропуснахме да ви кажем. Голямата изненада, комплимента на Фабио Капело и Робер Пинес на всички фенове. Те остават един час още с нас, вътре, талантите, следаваме.